другарки мили. Ще погараме с очи мокричките ви очи и ще блеснат пак крилцата с цветовете на тъката. Мили слънчев, ти пак изгра, колко е хубаво! Благодарим ти! Ето, че крилцата ни отново изсъхнаха и са още по-красиви. Сестрички, да ритнем отново Ще търсим сега да видим къде. Бабо, хайде! Чакай да обличам я. Чити! Няма ги отвънка. Дай да го дълбоим сега. Бабо, ела да видиш? Да видя къде. Има ли там, бе? Мали, чакай, то други. Ти много бързо ги намери, бе, тача. Те се виждах на среща червения, ще тя най-лесно съм намира. Дай сега да видим другите къде са. Бак. Давай, че големи панир, тя майката всичките. Заю бая, всичките ги взела с нощи и ги скрила. Аз се чуда. Даре ми там на дръвчето, виж какво има. На дръвчето. Горе. Лъскавото там. Да, видях. Вземай ли? Тя баба ти да ти чакай. Това. Там! Над другата дърва! Виж ги, мамо. Ти си ги скрила. Ти си великденския заек. Как ще съм аз? Не, тя заю бая с нощи, аз по едно време. Обаче, тук се скри. Гледай той. Мамо! Ах, ти си гаджийка такава! Стоп! Чакай, баба. Аз съм ги видяла. Дали ми, я да видим там към оградата, баба, да видим. Нещо към оградата. Не! Ти лъжиш! Ето бе, какво е? Лъжиш! Най-хубаво за тебе донесъл. Най-хубавият ден, Великден. Най-хубавият ден Великден. Да видим. Сега до той Борчо оставя. Изпей сега чук-чук яйчето. Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Знаеш ли какво е то? Знаеш ли какво е то? С нови дрежки и пълто. Виждаш ли ме в този ден? Как си ходя при мене? Виждаш ли ме в този ден? Към баща се гледай. Ходя при мене? Хайде да Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Да му кажеш, нека знай, че Христос възкръсна. Че селден се играй, да му кажеш, нека знай, че селден се играй. Айде, шале. Добре ти? Хайде, мами. Даре, ела да видиш Рилка, виж какво герданче сложихме. Да ни хукне се да избяга. Виждаш ли? Да го махнем ли вече гърдан? Чакай лекичко. Тя може да види на Великден малки котенца. То заек са много такова, мамо са. То заека. Цяла вечер обикалял из градинката. Мамо, Виж
Виж яйчецето, какво има? Едно китче има на него. Да? Това е твоето яйчеце. Хайде, взимай се кошничка. Тя е за тебе. Колко дечица има тук? Мама, наистина ли лъжи? И зашегуваш? Наистина ли? Наистина. Даже каза, че ония зайко байко оттатък с дългите крака му бил братовче. Да. И викам, само не можах да видя онова мъничкото зайче, бялото зайче, дето миналата година го намерихте там в Баумакс. Спомняш ли се онова пухкавото зайче? Да закъснеят. Не ми казаха, че ще закъснеят. И почерпихме зайко байко с корабийки, дето ги правихме. Казах, Дарето ги прави и тя. И той наистина се вземе. Да. И ще остави две зайчета. И какво ми каза? Каза да си много жива, здрава, румена, червена, много щастлива в игрите да я правите, да скачате и така. И тази, виж, специална кошничка за тебе с маргаритки, с калинки на маргаритките. Мама, и ти си ме сложила някой от твои. Мамо, виж, че кое е? Искаш ли корабийка да стане? Тате? Мамо, хайде да чукам яйца. Има много. Чакай се да седнат на масата всички тогава. Какво чакаме? Ето, тези яйца ще ги сложим. Леко. Ще ги сложим тук, а шоколадовите в кошничката. Добре, това е твоето яйце. Аз ще взема този. Леко да мама. Мама, ти? Не мога да повярвам. Виж, тук има още напити. Да. Айде, вие с ръките най-напред. Червена. Айде, бащата да си вземе. Бабо, дай. Айде. Христос възкресе. Воистина възкресе. Ме, че с другото се биде. Да. Дупто. Дядо ти ми щупи яйцето. Удри, бе, дядо. Удай си. Удри. Удрей. Видя ли? Бабо, дай да ти сбора водата. Айде. Даде, яйцето. Айде, дай на мен. Айде. Не е с дървеното. Няма вземи с... Моето се доказва вода, защото е дървено. Защо така, бе? Даде, дайте сбора яйцето. Как си качествено, бе? Кое бе? Дядо, дай да ти. Той дядо го щупи вече неговото яйце. Дядо, не съм такова твоето. Хайде, тате. Взимай захар. Стига толкова дай. Бобено. Хайде, не съм право. Дъното ти се видя на цифрата. На супата? Викам дъното ти се видя на... Да. Оле, не го тати в очите. Ще ти.